Здравейте! Дата е 9 септември 2025 година. Намираме се на ЦПШ. Има много малко коли. Все пак е работен ден. Първи работен след трите почивни. И днеска една малка група от 3 човека ще отидем и ще се опитаме да скачим върховете Голям и Малък Мермер. Това са върхове, до които ще стигнем, живот и здраве, след като от Елейно езеро тръгнем нагоре и на седловината между Елейния връх и Малевица продължиме по стълбовата маркировка за 7-те езера. Те са веднага първите върхове от седловината. Те са често посещавани, защото не са известни, но за целта на сайта ще отидем, ще ги качим и ще си ги опишем. Онзи ден направихме една страхотна разходка, пак бяхме тук от ЦПШ. Може би сте гледали вече видеото, което качихме. И качихме по Зелен рид, се качихме на връх Зелени камък, след което слезахме в Урдиния циркус и по Урдина река слезахме пак тук. Но това беше за онзи ден. Сега ни чака нова разходка, нова денивелация, нови гледки, надявам се. Времето да е окей. Та, живот и здраве, ще се включиме по-късно. Малко под 3 часа откакто тръгнахме от ЦПШ, сме доста близко до Елейно езеро, което ще видим след мъничко. Оня ден стана интересно, когато започнахме да се включим от Урдините езера и те повлякоха крак. И сега реално ще продължим традицията с Елейно езеро. Това времето в интересите е спокойно, но е мрачно. Ето, вие се връх Орловец. И има и черни облаци, но за сега няма никакви наченки, защото от доста време е така, може би от час и половина. Още на първа тераса, като бяхме, даже да не кажа и малко по-напред, стана всичко изведнъж е така тъмно и мрачно. Но ако завали, е важно да не гърми, както го казваме всеки един път. Така че ето тук и началните притоци на Малевишка река. Ето тук от Елейното езеро, което сега ще го видим след може би по-малко от минутка. Ето и Малевица, естествено. Нагоре няма хора. Ето е малка Малевица вдясно. Както и минали вторник, когато бяхме пак в Рива, така и са единствените хора, които виждахме, са чужденци. Сега зад нас мисля, че има една група, която са българи, но цялостно през седмицата в Рива пери има чужденци. Сега срещахме едно момиче и момче, които бяха от Белгия. Казах, че има невероятно красиви планини. Съгласих се с тях, естествено, тъй като това си е България. Страхотни планини има. Уникален връх Малевица. И ето сега ще се види и езерото. Елейното езеро. Страхотно. Ето го. Ето е пътечката. Ето е малка посред Орлето. И тук Малевица. Тук ще мога да направим една кратка почивка и продължаваме нагоре. Ето, 3 сме. Тишо и Ивчо. Ето ни и в близост до най-високата точка на Голям Мермер. Значи, слезахме от склоновете на Малевица по тревистата пътека и това е маркировката за хижи Иван Вазов. Ние обаче при този стълб от
зимна маркировка, се отделяме и тръгваме към най-високото място на върха, което е ето там. Това ще бъде, сега ще ви кажа, 4 часа и 20 минути на този етап. Постоянно виждаме хора, но всичките са чужденци. Видяхме една група с нас, се качеше българи, но всичките, които разминахме, бяха чужденци. И ето сега този склон е тревис, но противоположният е изцяло скалист и отвесен. Тук страхотни гледки. Знам, че се повтарям, но това е положението. И сега ще стигаме на най-високото място. Естествено, тук няма пътеки. Той не е от редовно изкачаните върхове, въпреки че е много близо до основна туристическа пътека. Ето основата на Маловица. Уникално. Тревистия склон. А той пък от друга страна и той изглежда изцяло скалист. Не изглежда си е направо. Изцяло скалист. Пирine далечината. Ами, ето това трябва да е срещу нас. Сега ще видим горе дали има някакъв знак или кота, което обозначено ние търсиме винаги най-високото място, което не е задължително кота, ако има да е на него. Още така. Ами да, най-вероятно, най-вероятно това трябва да е 12:58 минути. 12:58 минути. Е, това е най-високото място на Голям Мермер. Ето. Уникално. Гледка към отзад е водни чело. Елени връх. Маловица. Ушите. И там вече долината на Ордина река. Дамга. Далечината също така Додов. Там е Царевръшкото било. Ами това е. Тук ще си най-вероятно ще хапнем и ще продължаваме към следващия. Ето ни на може и 500 на метра от най-високото място на Малък Мермер, който трябва да е някъде тук. Значи бяхме на ето този големия, дето сега е горян, на фона на Маловица, разбира се. Тук надолу е Рилски манастир. Също нас е Бричиборското било. Ето там се вижда Рилец, Сухата лапа. Но ние в момента трябва да отидем към връх Малък Мермер. Спътниците ви имат в себе си GPS и ще ни наставляват, защото това, което гледах по карта, има не един, а няколко коти. Да видим точно кое е. Естествено ние търсим най-високата. Така че, здравейте! Тук се отделиха. Значи, и аз се отделал тук. Времето продължава да е така. С черни облаци. Междуто, горе на превала между Елени връх и между Маловица закапа точно за 1 минута. И това му беше. Така че много се надяваме да имаме късмет. После това целият бер трябва да катериме наново. Там към Маловица. Сега ще видим тук къде ще се отделим. Айде нека е тук. Че аз ги губих от поглед, но гледаме
Тишо. Ще видим съответно дали има някаква по-висока чучка. Защото според мене да, ето ги няколкото чучки. Са ще търсим коя е най-високата, но тук ли ти го дава? Въпрос е, че те са няколко. Кое? Ами... Приеме, че тук сме в района. Я дай да видим какво дава. Точно на това място. Ако мръднем малко. Там ако мръднем, виж, че е по-високо. Е по-високо, ама тук го дава. Ми да. По-скоро е толкова. Да го приемем, че най-високото място около зимна маркировка. Да. Но по-ще го видим това и на GPS-а, къде е по-високо, но тъй като тук е по-високо, поне е видимо, по-скоро ще приеме, че е това. Да. Не, тук е най-високото место. Определено с метър и половина-два по-високо. Сега ще провериме и на GPS какво е положението и ще коригираме, ако трябва. Но това е. Приключихме с днеска за върховете. Додов е точно срещу нас, масивен. Ординия, циркус, Дамга, Зенит, където бяхме преди 2 дена. И Ордина река, надолу, долината. Далечината се вижда Витоша. Ще седим малко тук и продължаваме. Един час след като тръгнахме от Малък Мермер, стигнахме до седловината между Мальовица и между Елени връх и решихме така просто да дойдем да го изкачим. Ето там е Тишо и Ивчо. Сега естествено тук гледки към Орловец, отзад Злия зъб се вижда, Ловница малко, големия купен, отзад е Мусала, скакавците пред нея, тук Камилата. Излишно е. Ето и към големия Мермер, първия с отвесите гледка. Отзад съвсем малко се вижда малкия Мермер, зад него Тодо връх, а на отзад са калините и поличите. И ето сега се качваме и на Елени връх. То връх съм идвал 6-7 пъти и се не съм сънела да го писам. Едни 20 метра, не 20-150 метра от седовината от премката. И сега е днес кайтут. И сега ще използвам момента да направя едно 360 градусово видео и ще вземем да го опишем. Така че ето ни последните метри. То е точно на 3-4 минути от седловината от премката. Ето го. Даже има и табелка, която е нова. Преди я нямаше. И отново гледа към познатите върхове. Ами тук ще седиме съвсем малко и ще тръгваме в обратна посока. Ето ни на края на нашата разходка на Елейно езеро. Започна да ни капе и си казахме, че ще бъде много тегаво, но за радост ни се размина. Като тръгнахме обаче на хижата, като стигнахме, късмет голям, се изля като из ведро. И седяхме вътре, може би повече от 40 минути, но ясно беше, че не може да си ме пихме по чалове. Там преобличахме се, но ясно беше, че не може да останем постоянно там. И сложихме просто жубраните и тръгнахме долу. И то за късмет спря. Почти се изяснило. Между другото и гърмеше. Извадихме късмет. Истински късмет извадихме. Но това е
част на Сакар, примерно, ни смачка. И сега е 18:51 минута. Общо сме изминали 20 км и 1456 метра денивелация. Качихме върховете голям и малък Мермер, както и Елени връх, до който отскочихме за бързо. Живот и здраве и трите върха в едно много близко време се надявам да бъдат описани в сайта Върхове Инфо. Ами това е. И тази разходка приключи. Сега тръгваме директно към, преобличаме се отново и тръгваме директно към София. Как винаги казваме, ако харесвате това, което правим, абонирайте се за канала, споделяйте, подкрепяйте. Благодарим ви и до скоро!